през 2021 година не са извършени оценки на програмата за развитие на селските райони, а всяка страна има разработен план за оценка. Нашият излиза, че е формален, колкото да се измием очите пред Европейската комисия. Обаче дойде време да чуем нейното мнение в годишния доклад за изпълнение на програмата за развитие на селските райони. Това означава ли, че се движим насляпо, изпълнявайки тази европейска програма? Защото няма индикатори, нито финансови, нито за продуктите, за целите, които са поставени тогава. Как да имаме надежна и всеобхватна информация за тази програма? В реално време да може всеки да проследи как върви усвояването по дадени мерки, колко от средствата са договорени, колко са усвоени. Трябвало веднага да се вземат спешни мерки, които да позволят мониторинг. Забележете, още в този програмен период, защото, както се знае, той беше удължен с 2 години. Тук стигаме до един позабравен конфликт между фонд Земеделие и Земеделското министерство. През 2018 година изведнъж управляващия орган, както наричат аграрното ведомство, реши да вкара програмата за развитие на селските райони, повечето инвестиционни мерки от нея, в системата ИСУН, интегрираната система за управление и наблюдение, която прави уж нещо напредничаво, но не го доправя. Още тогава експерти от фонда възнегодуваха и посочиха бъдещите затруднения. Да си го кажем направо, бъркотия. И сега вече тази бъркотия влиза в годишния доклад на Европейската комисия за изпълнение на програмата. Казусът е известен на хората от агробизнеса. ИСУН и информационната система на разплащателна агенция заработиха някак без връзка, заработиха без да има нужната стиховка между тях. ИСУН се оказа не може да събира информация за напредъка по прилаганите мерки, както и данни за икономическото състояние на бенефициентите. Това пък го можела инфосистемата на разплащателна агенция. Затова се взе умното решение – двете системи да работят успоредно. Едно може ИСУН, друго може разплащателна агенция. Препоръката на Европейската комисия в доклада, за да има надежден мониторинг или да се разшири възможността на ИСУН, вероятно с функции на разплащателна агенция, или информационната система на разплащателна агенция да се надгради с модул, даващ необходимите данни в реално време. Изпълнение на програмата за развитие на селските райони, усвоени бюджети, оставащи финансови средства. Европейската комисия напомня нещо важно, че в следващия програмен период индикаторите за изпълнение, и то надежни и всеобхватни, ще бъдат в основата на мониторинг, а мониторингът ще даде отговора да, изпълнили сте тази европейска цел, вземате евросубсидиите, но има и вариант, не, лишаваме ви от средства. Сега деликатно ни подбутват още в този програмен период да заработим мониторинговата система от индикатори. Интересни са други фактори. Защо толкова години Земеделското министерство и фонд Земеделие не си мръднаха пръста да си улеснят работата? Очаквано Европейската комисия постави ребром въпроса. А многобройните комитети по наблюдение на програмата, защо отминаваха проблема? За кандидатите по програмата за развитие на селските райони да не говорим. Хич не им е до индикатори.